Здравейте хора, ние сме Братя Про и днес ще снимаме на Dragon Mania Legends. Тази игра не е много нова, с дракони, като Dragon City е, сигурно повечето я знаете. Ето, започнахме днес, имаме няколко дракона. Също може да правите това и едно яко. Е така като се правите и да пари. А по някакъв път дава и джемове. Това е много яко хора. Един вид го развеселявате. Да, и можете на всеки 2 часа. Я другите, че на другите също бях прави. Вижте, да знаете, както вижте, аз съм играл от малко време играта и вижте колко. Не са ми много силни драконите, но все пак. И играме от днес. Сигурно има 2 часа. Късно е почнали. И така, тук са хачването на яйцата. Тук са битките. Стигнали сме до 9-та битка. Тук имаме някаква оферта. За вместо 300 джема, 99 за Epic Dragon. Не, Dragon. Има R-VIP. Това май е Uncommon. Хора, има едно яко нещо. Утре ще ни дадете този дракон, защото първия ден ви дава нещо, втория ден на онзи дракон и много яко. Има и други неща. И да преминем към битките. Направим една. Така, тия са силни. 777, единия Epic, единия R. Ние сме с R, само че ще имат... Мамо, два мастери елементи и един за това. Ще трябва вече да използвам някой. Това е моя Фейсбук. Ме използва за помощ. Защото те са силни. Надали ще успея да ги бие сам. Не, хора, беше много гадно. Откъде да използваш това? Кое? Не знам. Вижте хора, ако направим така и като държите то само стига до зеленото, ако успеете да взима много жълто. Епик чудовището ли уби? Да. Добре. Хора, много гадно. Аре той. Стига бе! Кай багна и не видях така и... То трябва да го адмираме. Добре, ударихме на перфект. Като се заради това, минава 2 секунди и ви почвате така да правите и ми взимате много живота. What? Това е хора, къде? Нали това? Я виж огнената колко ще вземе. Това е хора, нали като взех брат ми за помощ тук и това направо къде ми го дава. И като ми умря онзи ми дадоха неговия. Но само за битка. Който направо го отвия. Така, я ще ги биеме. Добре, тази победа няма да е много дълга. И глед. Дай ти с коя такова? Тая. Дай другата. Тази слагаш ти такова. Добре, дай с... Не, мой да не пада. Вижте на нормал колко взе. Добре, но хора, за съжаление, като брат ми там взема още 2 енергии и сега няма енергии за битки. Но аз ще се опитам да събера достатъчно и като кача левел ще имаме нови. Така, 15 000 пари. Бонус. Я видим какви мисии има. Тая. Трябва да купим още една ферма. Добре. Виж, чакаме тя секунди, няма да спидваме. Lepkin of Time. Не ли бях пуснал пак? Аз да спомням, мисля, ще пусна това за 30 секунди. Това е вече готова. Аз виж, тук сме си направили нещо. Казваш хора, тук имаме арена, но трябва да сме поне 11 лево, а ние сме 7. Ето тук е така, като цъкна и показва на следващите нива, кои ще включим. Ето това на 8, на 9, на 10 и ето тук на 11. Тук ще включим нещо. Не знам това. Сигурно на дракон. Добре, приемаме и не ще изпълняме.
Така, сега хора, аз винаги пускам така. Там е само за да си пълна мисията. По 5 минути, на всеки 5 минути да ни дава. Това сега. Morning Fire Habitat. Хайде, само 100. Ама подреждай ги. Пример, Fire Habitat са един до друг. Earth и те са един до друг, така. Малко ще избера да видят. Да мога да ги мижа такива хабитати. Ето. То хабитат, например, ще го поместим. Супер. Така. Това хабитат е тук. Също ето е хабитат. Ще го поместим ето тук долу, защото тук има камък на вече. Не там. Ето това ще го вземем. Така колко иска? 4000. Хайде ще го пусна, но не знам колко време ще ми иска. Още мисии. Комбинация. Добре. Какво е? Здраво, кога е такъв драгон? Няма да мога. Само ако не вземеш някъде 3 джемчета. Няма, трябва да купа няколко. 5. 5? Да, 5. Това поне ще направя тази комбинация. Това трябва да го направиш 5 лева. Добре. Натисни го пак да ти кажа. Какво? Какво иска? Какво иска? Така. Help your Каменен hat и shrink огнен. Reach 5. Каменен 5 и лева. огнен. Ето каменен, ето един огнен. Не, нямаш ли сам камък? Пише Earth и Fire. Той има камък. Добре, иде. Така и... 2 часа. 20 джемчета. Час и половина. Хайде се. Тук... Така я виждам да се бием. Нахрани някой. Чакай. Да, ето този, че е един от най-силните ни. Иска доста храна, но е... Само една на ние си. Още веднъж само. Фермите... Битки, виж. Не. Ето едната ферма, къде е другата? Къде беше другата? Ще направим с една от друга, да мога да така ще пускам. Сега подреди хабитатите. Чай, че това точно не пречи. Мисля. Не. Така. Я видя, тук си още на място. И... Така, ето, продължаваме. Вече сме 8 лева, разчистихме малко неща. Само ще трябва да изчакаме това стане готово. Но хора, знаете, бъдем спряли клипа, за да съберем, да не чакате за битките. Така, имаме 3 битки ще се изправим, и сега ще се изправим срещу боса. Само, че не знам дали да се бие с тия двамата, а точно те ми трябват. Ще дадат. Така, ето се в момента подсилваме атаките. Другата атака, не ето този. Едната вече подсилихме. И на още един му подсилихме. Тук има някакъв евент. За храна. За храна ли е бил? Да, трябва. Чакай. Feed your dragon be using as much food as you can. Трябва да храниш драконите с храна. Знам един, който не съм нахранил. Тъмън. Иска само по едно. Хвърляй веднага. Да, давай. Няма нужда да го чакаш.
Добре, още не си готов. Ай, готов вече е голям. Ето 5 лявчик. Супер. Добре. Сега иде с тук. Така приеми тук до атаката. Докъде стигнахме? 1188. Така. Още 12. Готова. Ето, както виждате, вече и двете са с по едно подсилени. Едното иска 15 000 за втори левел, а другата 18. Добре. Спечелихме Ето, някакъв два медала. Добре, сега ще направим битките. Това да почиваш от тия. Добре, че видях храна. Не пусна пак. Така. Ето той е, с двете. В 6 лева боса и виж. Нямаме ли друг? Няма. Я натисни. Айде ще опитаме, хора. Пък ако не станеше, след комбинацията ще опитаме отново. Или в другия епизод. Не. Мамо. Хора, не умрел. Той па няма направи нищо. Само ще се четеше. Да, това ще бъде много трудна битка. Така си. Стига. Няма значение, дай поне му взима и живот. Нищо той поне не взима малко. На другите. Все пак. Не верно мога да го бием. Огнената използвай сега, огнената. Те виж огнената колко ще вземе. Чайте. Тогава дай тая. Добре, значи ще го победи. Ще се опитаме да го победим с вятърни атаки. Добре, трябва да се постараем. Но все пак, ние сме по-силни. Не. Ама с това вече ще си отишъл вече. Добре, той ни уби двама. Дано с тази атака да го победим. И... Да. Дали? Да. И победихме боса. Това беше втория бос, който е на 10-та битка. Така видим какво ще получим като награда. 33 XP, 330 храна и 2000 пари. Много добре, хора. Добре. Контейн. Добре, победихме. Да видим какви са на следващата битка. Чайте, хора, винаги така като победа бос и тук имаме една кутия. Ето. 100 храна. И добре, хора, това беше всичко този екип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ако сте нови в канала, абонирайте се за нас. Пишете в коментарите на какво бихте искали да снимаме. И това ще видим в следващия епизод. Бай-бай!